Здравейте! Здравейте! Така, както ви обещах, нашето шоуто на Пело, заминава за Гърция. Ние пристигнахме и това е, ще облим за ден първи. Така ще има, това няма да е сезонни нещо, просто ще се този клип отдолу мисля, че ще казва се шоуто на Пело на море с Пело ден първи. После и ден втори ден. Тук сме за 4 дни и така нататък. Елате сега да виждам се в погледалото с камерата. Гледайте двойна камера. Виждате ли се вие? Опа, нещо. Опа, и така. Сега отивам да ви покажа морето. Чакайте. И виждаме тук на терасата. Долу е яко всичко. Сега ще отида да ви покажа морето. В момента е малко празно, защото при мен часът е 3:30. Тоест, 3:30 се доведявам. Всички сега не са много на морето, ама ето го сега. Ето вижте го. Виждате ли го? Това е много. Това е Гърция, много яко. Хотел е 5 звезди, много е хубав. Обслужването също. И така, дами и господа, ще се видим в шоуто на Пело след в ден втори. Ще снимам утре пак. Чао!